Така хора, част 2, откакто ви показвам къщата. Както знаеш, миналата част беше в мазето. Ето е краставицата. Бях в мазето. Чуйте как хруска. Това са домашни краставици. Вече както ми и аз обяснихме от какво са направени съставките, които сме взели. Кучетата, които ви показах. Това е нашия работник, който не знаем защо работи с душ. Николай. Аз го изпълвам просто. Да, той го изпълни. Какво? Пробвам го дали е здрав или не. Да, ето. Сега го почиствам. Да. И да, ето, почва си да си се чука. Да, добре. Ние тук, като купим един душ и буквално първо го тестваме да видим дали е здрав, нещо такова. Ето, той може да криви. Да. Ето как. Николай, кажи здрасти. Здрасти. Направи душа. Да, значи душа не е здрав. Погледнете какво му стана. Не, той е здрав, само това му се е махнало. Да, само това почва да му се махва. Мога ли да само да покажа? Ето. Това е поразумението. Много гадно. Да. Но пак ще се къпаме някак. Не, това е предишен. Да, той е предишен, но все пак искаме да го тестваме, да видим все пак дали наистина е толкова здрав, въпреки че от не знам колко време. И ето, забихме един цял пирон с този душ. Не знаем защо продължаваме да го биеме, май искаме да щупиме дървото. Аз го подравнявам. Да, може ли вече да спреш, защото зрителите не чуват нищо. Да, и ето. Да, сега пробваме просто задницата на душа, да видим как ще направи дървото на сол или на манджа. Добре. Да, хора, знаете, че ние сме големи шегържи. Наистина. Да. Да. Како аз снимам част 2 от влога ни. Дай ми още една. Добре, хора, мисля, че до тук трябва да спре част 2. Ще продължим част 3 след 2 секунди. 2 минути. Не знам колко.